град в Китай, Шанхай, където вече почти един месец хората с запечатани входове на блоковете и под пълна блокада. Забележете, заради новата вълна на COVID. Ирена Рашева разговаря с един наш сънародник, който разказва от първо лице какво се случва в държавата, от която тръгна пандемията. Шанхай продължава да отчита десетки хиляди нови случаи на COVID-19 всеки ден. По последни данни от понеделник, новозаразените в града са над 12 000 за денонощие. Близо 4 седмици икономическият център на Китай е затворен, а блокирани по домовете са над 25 милиона души. Кога ще бъдат облекчени мерките в града, няма информация. Това е въпросът, който 25 милиона си задават. До кога ще ги държат вкъщи и не могат да си отидат на работа? В момента не може нито да се влезе, нито да се излезе от Шанхай. Жителите на Китай трябва да имат инсталирано приложение на телефона си, контролирано от правителството, в което всеки получава код спрямо здравния си статус. Това са кодове дали си имал контакт с заразени и те са съответно зелен, жълт и червен. Като зеления код е за тези, които са здрави. Жълтия код е за такива, които са имали контакт с заразени, и червения е за хора, които са болни и трябва да стоят изолирани. На всеки телефон тук има устройство, апликация, която следи за тези кодове. Без тези кодове не може да се отиде никъде. Нито в ресторант, нито в заведение, нито в книжарница, както аз в момента ходих, нито в метрото. Навсякъде ги искат. Навсякъде. Просто е ужасно. Съседа тук в съседния апартамент е позитивен. Той също е преподавател. Имаше заразени ученици в неговия клас. И без да казва нищо, просто когато се наложи да покаже този код, му светва и трудно. Преди седмица властите в Шанхай разпространиха списък с квартали, които да бъдат отворени. Списъка излезе, кварталите бяха освободени буквално за 2 часа и властите казаха: я си се приберете пак вкъщи, защото ситуацията е много сериозна. В понеделник Китай обяви първите смъртни случаи на починали от COVID-19 от март месец насам. Вчера стана ясно, че битката с болестта са загубили още 7 души. Наистина, по данните, които всеки ден пускат, продължава да расте нагоре броя на заразените. Хората постоянно са с маски, с 3 ваксини и не може да се овладее положението. Понеже сега говорим на 20 април, нали, априлското въстание, тук да ви кажа едно малко априлско въстание в един блок, където имаше много заразени и полицията им казва: вие трябва да се преместите, да бъдете изолирани. Хората съответно протестират и казват: къде да се преместим? Ние живеем тук. Къде да отидем? При което полицията влиза и всяко едно семейство се разпраща по отделни места за изолация. След близо месец на пълна блокада, сред хората в Китай се разпространява и друга версия за локдауна. Че всъщност контрола върху такъв голям, да кажем най-големия икономически център в Китай, е просто за това да се установи такъв политически натиск. Не ми се иска да го вярвам, но все по-често се разпространява тази теория и се коментира между хората. Забележете, Шанхай, Шенчжен, това са най-развитите центрове, това са финансовото сърце на Китай. От началото на последната вълна през март градът отчита над 340 000 случаи на COVID-19. За твоя ден, Ирена Рашева. При мен сега в студиото е бизнесменът Цън Цън. Здравейте! От 2018 казвате, че не сте ходили в Китай, но пък сте човек от там, който много добре познава какво се случва там. Процесите и в контекста на COVID и това, което видяхме. Има ли място за конспиративни приказки за това, че има целенасочени действия на властта по отношение на разделянето на семейства, изолацията, строгите рестрикции с аргумента, че COVID се е завърнал и заболеваемостта скача? Чак толкова конспиративно не знам дали е разумно да се вярва, но да. Истината е, че Шанхай е колко 25-27 милионен град. При заразени от 20-25 хиляди на ден, както е странно, че се налага такава карантина на целия град. Защото това е колко 0, и някакъв процент. Да. Но в същото време президент на Китай отдавна е казал, че иска
Китай да поддържа нулева COVID политика, т.е. да няма нито един новозаразен на ден. Което в такива режими, когато лидера каже нещо подобно, всички надолу по веригата трябва да, да извършат чудеса от храброст, за да се изпълни това негово желание. Това мисля, че е по-разумното да се вярва, защо на 20 000 в 27 милиона град, а то може би и повече милиони, се налага такъв локдаун и по този толкова стриктен начин. Въпросът е това опит да се контролират хората ли е? Можем ли да го разсъждаваме в тази посока? Локдаун, нали? Да. Рестрикциите. Всичко това. Докато вече няма новозаразени, мисля, че ще отпуснат мерките. Защото сега все още има. Сега властите казаха, че може би към 20-25 вече се предполага да бъдат по-отпуснати тези рестрикции, но нищо не се знае, защото виждаме, че все пак бройките не намаляват, а даже обратното, което е странно, как при такъв локдаун пък бройките се увеличават. Което значи, че има много, много вътрешни неразбори между Пекин, между самите самата администрация в Шанхай. Защо ви питам за политическия контрол? Защото и тук в България, когато бяха наложени мерките с локдауна, впоследствие пък затварянето на различни обществени места, като заведения, търговски центрове и така нататък, най-веднъж сме чували, ето те сега искат да ни управляват, затвориха ни по домовете, всичко е позиционирано под пълен контрол. Конспиративните приказки ги познавате и от с пребиваването си тук. Вие не сте отскоро в България, напротив, от години сте тук. И в този смисъл се чудя дали това не е опит за наистина опит за контрол на хората по този начин. Зададох ви и този въпрос. Специално за Китай, там как се възприема това? Защото казвате, има един лидер, който издава заповед и оттам тези по веригата трябва да изпълняват. Значи, ако китайските власти искат да контролират хората, има по-разумни и по-ефективни начини за контрол. Отколкото казвате този локдаун. Отколкото да се затваря един цял град, особено град като Шанхай, където хората са по-различни, да. От Дарчем и Ухан, защото там някак си по-са близки до някакви демократични ценности. Има много чужденци в Шанхай. Така че това не е най-разумният вариант. А и другото, Шанхай генерира около 5% от 4-5% от брутния вътрешен продукт на Китай. Цялата логистика също минава през Шанхай. Пристанището на Шанхай, може би, ако не е най-голямото в света, то е едно от най-големите. То е най-голямото в Китай със сигурност. Над 500 кораба сега са в морето и чакат да бъдат разтоварени в Шанхай. Така че да контролираш хората, да затваряйки град, не ви се струва, не ми се струва теза правдоподобна това нещо. Да. Има много други варианти, които няма да предизвика чак такъв отзвук международен. Хората няма да са чак толкова недоволни и най-вече икономиката ти ще върви. Разбрах. По отношение на заболеваемостта, вие казвате, че в Китай расте броят на новозразените. Защо обаче? До какъв вакцинационен процент достигна Китай? Защото ние сутринта за България говорихме, че освен, че сме на едва 30% вакцинация в България, имаме тепърва 300 000 ваксини на Букулка и други милиони, които прогнозата е, че ще унищожим също в някакъв момент. Това е труден въпрос, не за друга, защото до миналата година, юли месец, мисля, че 50% от населението трябваше да бъде вакцинирано. Трябваше или беше? Трябваше. Не съм следял точно как се развива, но трябва да се има предвид, че това е суха статистика. Да. Дали ни хора са се вакцинирали или не, в статистиката няма да се види. Защото, както навсякъде може би по света, има измами, има фалшификати и така нататък. А, той в България имаше фалшивите сертификати, вакцинационни, предполагам, уши се вакцинирал, не си. Да. Предполагате, че тази схема и там работи. Навсякъде мисля, че работи, така че то е въпрос на колко процент са фалшивите, нали, да речем в България може да е нова, в Китай друго, в Франция трето, Норвегия четвърто. Но съм убеден, че това нещо, то е като корупцията. Навсякъде го има, може би в една страна са повече, други са по-малко. Така че очевидно обаче, че дори с висок процент вакцинирани в Китай, те сега бият трета игла много, много масово вече. В Китай, явно, бустерната доза. Но явно
явно не е толкова ефективно, колкото се предполагаше да бъде. А кои са ваксините, които използват там, между другото? Китайските. Любопитно ми стана, китайските. Те са 2-3 одобрените. Да. Хората могат да избират. Те се разделят и по райони, да. Но са само китайски. Само китайските. Добре. Към края на нашия разговор да се възползвам, че сте тук и сте човек, който следи и тези международни процеси. Убедена съм. Войната в Украйна. Китай каква позиция те първо предстои да вземе и ще вземе ли изобщо някаква позиция, защото наблюдаваме движенията, обаче не са така категорични. Аз мисля, че Китай ще продължава да поддържа сегашната си позиция, да не подкрепя твърдо нито една от страните в конфликта. Известен неутралитет. Да, за да може след като приключи войната, тя всяка война приключва рано или късно, да може да работи с всички останали, да не говорим, че по всичко си личи, че ще има нов конфликт, може би в Азия след време, и Китай има нужда от възможно повече съюзници. Но няма да обърне гръб на Запада, на Европа и Съединените щати, визирам, в името на Русия, предполагам. Не, това не. Искате да мисля, че няма да обърне гръб на никто на страните заради някой друг. Защо обаче търговията, икономическите отношения, това, което е в интерес на Китай? Значи Китай... Каква е причината? Залога какъв е за Китай? Запада е важен партньор на Китай, защото това са му най-големите търговски партньори. Русия е важна за Китай за това, че го снабдява с суровини и все пак е един политически, икономически и дипломатически съюзник в един бъдещ, евентуален, какъвто и да е конфликт, в който е замесен Китай. Той има нужда от съюзници. Много ви благодаря за този разговор. Надявам се това да не ни е последната среща. Това беше бизнесменът Самсон, с когото говорихме за случващото се в Китай. От гледна точка на строгите рестрикции заради повишената заболеваемост от COVID-19 имахме възможността бързичко да минем и по повод позицията на Китай, която наблюдаваме през последния месец и малко, откакто тече и военната инвазия на Русия в Украйна. Спираме с тези теми тук. Ще продължим да говорим за Украйна малко по-късно в минутите след 10:30, но до тогава имаме още други теми, които да изговорим заедно с вас. От 1 януари до началото на